Кингшоп Габрово вече е с нова локация. Улица Орловска, 70, точно до полицията. Продължаваме да работим със същото високо качество, както и познатите марки. Биляна Йотовска лейбъл, Бистронг, марката на Митко Димитров, от която съответно очаквайте много изненади за напред. Продължаваме да работим с Biotech USA и изненадата за Кингшоп Габрово ще бъде Titan Fitness. Ще бъде една малка VIP фитнес зала, но за нея очаквайте повече малко по-късно. На входа естествено ни посрещат Митко и Биляна, както винаги. Също ново в Кингшоп Габрово ще бъдат дрехите, които ще предлагаме. Това са познати марки като Gorilla Wear, Above the Rest, както за напред и още други. Ето още няколко познати марки, хранителни добавки, Naturalico, Green Nature и няколко още нови, които за сега ще бъдат изненада. Кингшоп Габрово отваря врати. Заповядайте!